Здравейте! Аз съм Стоилка Михнева и с вас днес ще си поговорим за отношенията между първата и втората жена. И така много често тази, която е втора, изпитва ненавист към първата жена. Но тя не знае, че ако изключва първата жена на съпруга си и това означава, че това място, ако се изпразни, т.е. тя изключи от системата, на нейно място може да дойде тя самата или нейното дете. Когато дойде на това място, тя получава това място с всичките опции. Т.е. ако жената е била болна, вие ще се разболете. Ако жената е била с затворен бизнес, западнал бизнес, тя ще получи и това. Ако има някакви, примерно да кажем, килограми или нещо друго, тя естествено ще ги получи и тях като бонус. Дори може да стигнете до там, че мъжът ви да ви каже, че вие сте пълно копие на първата му жена. И както се случва в такива случаи, място, което е заето което сте заели, т.е. не вашето, сте заели преди вас мястото на първата жена, а той вече се е развел с нея, това означава, че и вашите отношения ще стигнат, ако продължавате в същия дух, ще стигнат до развода. Какво обаче е място на жената в тази родова система? Първо, щом като тя е била в родовата система на мъжа, тя си остава за нея винаги първата жена, а вие втората жена. Както и нейното дете е първо, а вашето е второ. Вие трябва да сте с благодарност към тази жена, че е била и че ви е отстъпила мястото да бъдете втората жена, защото така е дала възможност да се появи и вашето дете, т.е. второто дете за нейния бивш съпруг. Т.е. тя ви е дала принос в живота и ви е отстъпила мъжа за вас. По този начин се е родило и детето. Това е начинът, по който трябва да има взаимоотношения между първата и втората жена. Дори си спомням такава схема на успеха от Дмитрий Троцки, който точно така разказва колко е важно ние да продължаваме да уважаваме всички, които са били в нашата система. Дори да сме имали бивши мъже, за нашето дете той не е бивш баща, например, а е баща във всеки един момент. Така че ние трябва да сме благодарни на този мъж за това, че ни е избрал, за да може това дете да се роди в нашия живот. По същия начин ние трябва да сме благодарни и на предишната, на първата жена на нашия съпруг, защото тя го е отстъпила, за да можем ние да дойдем и да създадем нашето семейство. Това е от мен. До скоро!